cosa siamo, riappa. Mi do idea, una idea. Да, не обръщам почвата. Сеене зад лопата се вика. Без обръщане. Мързлива работа. Иначе по-удобно беше тук. По-удобно беше тук да раздробявам буците с лопатата, отколкото с мотиката, защото навеждане с лопатата, прав гръб и бам-бам-бам. И после. Обикновено трябва да се слагат по 3 семента. Няколко години си купих книгата пермакултура, но още не съм разучил как е материала. Хубаво е да иди в някоя така ферничка и да се учи. И сега директно. Моркови.